Дорогие, фокус зор няколко неща. В един момент от времето вие можете да изпращате някакво количество данни. Сега, ако изпращаме данни разделени само за 1460 байта, нищо без 1460 пакета без хедерите, затова казвам това число, идеята е, че това, което се случва, е, че когато имате по-голямо количество данни, които искате да предавате, за всяко едно, за всички тия байта, където искате да предадете, да кажем няколко мегабайта, за всяко едно пакетче от 1500 байта, трябва да получите acknowledgement обратно, което е едно пакетче от 1500 байта, повече от празни. От другата страна. То е малко, то няма данни в себе си, но е дължина, една дължина, един етернет сленд. Което е малко тъпо, защото казвам А, ти ми казваш получих А. Казвам Б, ти ми казваш получих Б. Което е малко тъпо. Имате в TCP възможност да направите някакъв секвенс от данни, да кажете колко е дълъг този секвенс от данни и да го изпратите наведнъж. И може да кажете, моя секвенс от данни ще бъде дълъг, примерно 10 байта. Това са 10 чарта, които вие може да изпратите. Е така. И сега 10 байта е много по-малко от 1500, да кажем тогава имаме 1000 пакета от 1500 байта, които може да изпратим наведнъж. И за тези всичките 1000 пакета, от другата страна, може да получим един единствен acknowledgement, който е на последния 1000-ния пакет. Разбирате? Идеята тук е, вместо за всяко едно пакетче да изпращаме acknowledgement, да получим acknowledgement на група пакети. Това нещо нарича window size. И това нещо ние го дефинираме в хедъра. Защо нямаме хедър? Нямаме хедър, прекрасно. Така. В хедъра е като едно 16-битово число, колко може да ни бъде най-голямата бройка от пакети, за които ние да получим само един acknowledgement. Тоест, толкова, да получим да изпратим един acknowledgement. Тоест, това ни е частта, която ни е window size. И това е от страна на ресивъра, той си оказва колко е голямо това нещо. Това нещо се логише и това в това freeway handshake. Тоест, двете страни, сървър и клиента, се разбират колко ще бъде този initial window size, който, колко пакета максимум могат да бъдат изпратени наведнъж. Така, sequence номера, с който тръгвате, се използва, за да може да кажете, това ми е първия байт, който аз ще ви изпращам като данни. След това имате acknowledgement number, който е първия свободен байт от този sequence, който искаме да изпратим, да получим. И това, което се получава, е, че ние имаме за един стрим от данни, на един tuple, source IP, source port, destination port, имаме един sequence за изпращане на данни, един acknowledgement за в другата посока имаме номер, имаме, когато изпращаме данните, това число window size, което ни казва колко може да изпратим, не колко може да получи реално ресивър наведнъж. След което, след като се случи това в freeway handshake, ние може да изпратим това, ако сме се разбрали на числото 1000, да изпратим 1000 пакета и ресивъра да ни изпрати само един на обратно, с който да ни каже, тук имам да получите пакета. Така, да получите тия 1000 пакета. За да стане малко по-ясно, преди да задавам въпросите, имаме един сегмент, се нарича тези 1000 пакета. Сме се разбрали за 1000, нека да приемем, че Windows Size, който сме се разбрали за нашия connection, е 1000. Един сегмент ни е част от този window, където ние имаме... на слайда си го имаме. Window size от 2. Тук сегментът е част от това window, като имаме първи сегмент, втори сегмент. Не, първо пакетче, второ пакетче нямаме. В момента нямаме нищо acknowledged и се намираме в първа позиция тук на нашия stream of data. Изпращаме сегмент 1. TCP window ни вече го намаляме на window 1, защото от този window, който поначало сме изпратили, вече намираме на втория сегмент на нашия window. Разбирате? Втората част, числото 2. След което ние acknowledge-ваме, ето тук е така,
първият ще го получи. Това е слагинг минал. Но ние в един момент от времето можем да... Извинявам се, да ви пуша. Ние можем да пуснем тук много пакетчета и да изчака, т.е. като сървър от всяка страна, ще може да изчака до момента, в който долу тези 1000 пакета и чак тогава да изплати акъвачмент. Ако ние сме дали, да ви случат тук е Windows Size 2, докато не получим втория сегмент, не, това, което се вижда тук, имаме сегмент от Windows Size 2, два сегмента, два пакета тя изплати. В момента Windows Size не е 2. В момента, в който изпратим първия сегмент, ние вече сме намалили ефективно това Windows Size, защото в момента вече сме изпратили един пакет, но става само още един. Когато вече сме на позиция 2, това ми е финалната позиция. Като стигнем до тази позиция, която е финалната позиция, сървърът трябва да изпрати acknowledgement. И той изпраща това acknowledgement. Тук е много тъпо сме направили, защото най-добре е да го обяснявам с 3 или повече, защото ще го видите по-лесно. И ще го обясня по-лесно с 3, само че. По-добре така. Ако Windows ми е 3, е така. Тоест Windows стига до 3. Ние изпращаме първи сегмент. Windows Size ще стане 2. Позицията ни ще бъде 2. След което ще изпратим още един сегмент 2. Сървърът все още няма да изпратим acknowledgement. Когато обаче ние стигнем до позиция 3 от нашия Windows ще стане с Size 1 и ние ще трябва да изпратим на позиция 3, което ни беше Windows Size, Initial Windows Size. Когато позицията стане равна на Initial Windows Size, с който сме тръгнали, сървърът трябва да изпрати acknowledgement. В момента, в който изпрати acknowledgement, Windows започва да тече наново. Разбирате? Следващия Windows от следващите пакети. И така това се нарича sliding window, защото той се измества, измества, измества нататък. От данните, които вие сте acknowledgement. Ако имате сега тук един много неприятен проблем, точно това се нарича disk-header line blocking, че докато не пристигнат всички пакети за този Windows, реално вие няма да изпратите acknowledgement, защото те не са пристигнали всички сегменти за този пакет, позицията няма да се придвижи там. Ако е пристигнал сегмент 3 от Windows Size 3, но не е пристигнал сегмент 2, вие ще чакате сегмент 2 до момента, в който ви стичат, ви стикат статистиките на екипа Lifetime Out. Ако те не изтекат и вие получите сегмент 2, то тогава, когато получите сегмент 2, позицията за това стрим в момента ще се премести от 1 на 2, след това ще се премести веднага на 3, защото на сегмент 3 ще стигнал. И реално вече ще сте извървели пътя до сегмент 3, разбирате. Но докато не го получите, няма да стигнете в сегмент 3, въпреки че сте получили пакета с сегмент 3, преди да пристигне сегмент 2, вие няма да изпратите acknowledgement за него. Заради Windows Size. Ако Windows Size ви беше 1, за всяко едно пакетче, вие трябва да изпращате acknowledgement. Ако Windows Size ви е 2, на всяко второ пакетче, трябва да acknowledgement. Ако Windows Size е 3, на всяко трето и така. Ясно? И съответно, в момента, в който Windows ви стане Initial Windows, който сте тръгнали 3, както казахме тук, стане позицията, на която се намирате реално в момента, тогава тригървате изпращане на acknowledgement. Което е много трики тук, защото за всеки един connection, който правите между два апликейшена, Windows Size е различен. Не е задължително да бъде еднакъв. От друга страна пък, ако изберем много голямо Windows Size, се оказва, че имаме друг казус, който е ние трябва да изпратим много дейта, преди реално да получим някакъв acknowledgement. Ако изберем много малък сайз, ние за всеки един трябва да изпращаме acknowledgement. На Windows Size е идеята да намалим потвърждението по линията, но то не да отпадне, само да го намалим. Но пък от друга страна, ако го дигнем много, то тогава тези сегменти всичките, които имаме, трябва да бъдат клиента или сървър, в зависимост на окей, нека не сървър тук. Сървърът трябва да се задели много буфери, за да може да алокира всичките тия данни там. 64K пакета трябва да могат в най-големия случай, 64K пакета трябва да могат да бъдат алокирани в паметта на кърдала на отсрещната машина. Което е
проблем. Гледна точка на това, че това го добавям, рекам, ние 150 байта, които бита, които трябва да добавим за source-pod, destination и destination-pod на този типо, плюс Windows-сайза на компютър тогава, който е 16-битово число, ето още едни 166 бита станаха, дето трябва да запазим, само хедерите. След това заради Windows-сайза ни трябва да заделим толкова памет, защото очакваме толкова пакетчета да дойдат, нали така? Ама ако тоя FTP Freeway Handshake не завърши, се получава един много неприятен проблем, с което един син пакет е заделил 64 килобайта, не 64 килобайта, 64 000 по 1500 байта на отсрещната машина. Той тази причина, по принцип, вече едно време имаше такъв проблем в повечето кърнери. В момента TCP имплементациите не локират Windows Size memory-то, но в момента, в който вие не завършите Freeway Handshake. Преди да сте завършили Freeway Handshake, гледат никакви буфери да не се запазват в кърнела, защото иначе всеки един, който изпрати спуфнат пакет, ще алокира памет на отсрещната машина. Може ли кърнелът ни да каже, искаме 3-2000 байта ще пратим добре, кърнелът да ни каже, нямам толкова памет или аз не поддържам чак толкова много? Да, напълно възможно е, TCP имплементацията да каже, не мога да локирам толкова памет, до което ние да върнем reset пакет, TCP reset пакет, не може да свърши останалата част от работа. Особено това ни е син. И дори от другата страна да имаме passive open процес, т.е. в state of listen, ние няма да може да, ако не може да локирам паметта в kernel, kernel директно ще генерира reset пакет, ще каже, това connection трябва да затвори. И също ще дропне останалата памет, която има зададена за този connection, ако вече има такъв. Така. С пуша искаме да кажем на процеса да стане, че има данни, които незабавно трябва да бъдат приети. Защо? Защото процеса може в момента да обработва нещо друго, т.е. не да чака данни от мрежата, а да си върши някаква друга работа. Кърнелът по този начин с пуша може да идентифицира, че има някакви данни, които трябва да са в кърнела и трябва да си ги вземе. Да. В края на HTTP request-а, HTTP ще го разгледа по-добрата на по-задатъка, имате едни хедъри, които може да не са, тъй като това не е края на connection-а, той сега е започнал TCP connection-а, обаче имате едни данни, които изобщо не са достатъчни, за да стигнат до браузър. А пък вие, докато не съберете достатъчно данни в кърнела, да ги пушнете надолу по пътя, те няма да отидат в браузъра, т.е. те ще седят в кърнела. Няма да отидат по тръбата към браузъра. В случая тук не е браузъра, извинявам се сървъра. Дясната страна тук не е сървъра, лявата страна не е браузъра. Ние в процеса от лявата страна там пускаме, слагаме пуш, пуш-плакчето си додигаме и смачваме данните. Тук е така, те идват, обаче са по-малко от 1500 байта, но пакетче. Даже не е напълно начало. И ги изпращаме тези данни, тук чакаме да дойдат още данни, за да се съберат достатъчно, че да ги изпратим, което е минималното количество данни, да ги изпратим обратно на процесче, от другата страна сървър. Ако не сложим push flag-а, докато не дойдат другите данни, тези данни от кърнела няма да влязат обратно в процеса. И това, което ще се случи, е, че ние ще забавим реално изпращането на данните. В момента, в който клиента ни изпрати още нещо. Той трябва може да в същия connection, може да повтори същия HTTP request, т.е. да плати URL-а и изведнъж да минем вече минималната граница, която не трябва. Сега това са данни, които чакат в кърнел. Затова трябва push. Така. Така, нататък. Това да е така. Окей. Един пример тук. Като ще забележим, че навсякъде започваме с тук sequence номера от 0. Тоест, това, което виждате в момента, е TCP сесия между две машини, Pod и Alpha. Изпращаме
с sequence номер softspot 37762 към destination port 25. Числата Яво. Ето къде така, тези числа са softspot-а. Това е destination port-а, това е salt circuit, това е destination. Създаваме тиски пакет с SIM-флаг, който има sequence load. И няма acknowledgement в себе си, съответно, т.е. няма acknowledgement това и няма в acknowledgement field нищо. Ясно? Така. Какво беше нищо в... сега тук опитвам се да се сетя какво беше нищо като acknowledgement field. 0-0-0. Да, то е 0, обаче няма acknowledgement флаг. За малко са... Зачудих ни какво може да дефинираме като нищо за интеджер. След това имаме сървър от нашата страна под 25, изпраща към под 37762. Тиски пакет, който има дигнат формат е SYN и ACK, като ACK е 1, т.е. sequence номер 4+1. А за неговия sequence е 0. Ако приемем, че и двата сървъра и клиента не са пачнати TCP стекове, то sequence и acknowledgement номерата им започват от 0. Супер предиктабл. Получаваме точно това нещо. При което Freeway Handshake завършва от тази страна, когато нашия топ изпрати acknowledgement пакета, който е към под 25, с sequence вече 1 и acknowledgement на нулата, която ни изпратил Alpha. Важното тук, което искам да отбележа е, ако приемем, че имате раутер тайм от 100 милисекунди между Tor и Alpha, да приемем, че в двете посоки е по-равно, което в 90% от случаите не е така, но да приемем, че е по-равно, това означава, че този пакет, за да стигне до под 25 на Alpha Tor, са минали 50 милисекунди. За да получите този пакет при идеални условия, т.е. нямаме никакво време за обработка на пакета на Alpha, Alpha ни изпратя мигновено реплайер с SYNACK, то в момента, в който ние получаваме SYNACK-а и тук и така, са минали вече 100 милисекунди. В момента, в който, дай пак казваме, нямаме никакво CPU, нямаме никакво, веднага изпращаме ние отговор на то, то до момента, в който ние завършим Freeway Handshake-а, вече са минали 150 милисекунди. Преди първия пакет с данни да бъде изпратен. Това разбирате. Колкото по-далече се намира едно нещо, на 200 милисекунди, това изведнъж става 100 милисекунди, 100 милисекунди, 150 милисекунди, когато са на 200 милисекунди. Започват да се бавят драстично тия неща. След което сървър е страшно на клиента в случая тук. Един пакет с дължина 49 байта, с acknowledgement, който е acknowledgement на той ще увеличава неговото число, sequence 1, да, продължава нататък. Тук те си обменили някакъв window size, така, който в случая, така както го виждаме, колко е window size-а? 49, точно така. Изпращаме от това, съответно 49 пакетчета, и изпращаме на... Когато е така малко сме бъркали числата с дължината много. Идеята е 49 acknowledgement от 50, защото е 49 плюс 1. Ама тук дължината на пакета е дължината. Това си дължината 49 на пакета. Тъй като пакетчето е малко, ние изпращаме push forward. За да сме сигурни, че информацията няма да остане в TCP стека на кърнела, ами ще бъде изпратена на клиента. След което клиента acknowledge нашата ситуация с acknowledgement 50 и изпраща sequence 1. След това пушва някакви пакетчета, в случая 6 пакетчета и тук нашия сървър acknowledge тези 6 пакета и продължава с неговия sequence номер 50. Sequence номер на сървъра, неговия sequence номер се увеличава само когато той предава данни. Съответно sequence номера на клиента се увеличава само когато той предава данни. Да? Добре. Последно, една ще ви знаеш колко пакета ще правим оттатък сега, или колко байта е. Така, ако гледаме колко пакета ще изпратим, аз мисля, че са байта, защото не е малко банера, който изпраща нашия сървър, обикновено са
50-тина чарата, нещо такова, по тази причина се иска, че това е обаче, като гледам и как се го направим нататък, не съм правил този слайд. Той секундите се забавя, като 2.49, после има една секунда разлика там. Ето тук е тази секунда разлика, която вече се вижда е, че случая ти е търтава нещо и чак след това е изпратил нещо обратно към сървър. Тоест не е задължен веднага да изпрати нещо, не, той апликейшена може да прави нещо. И чак след това запаяваме и тия тайм-аут в тези следващия пакет, кога може да дойде, в рамките на този тайм-аут може да дойде. Изпращаме обратно пуш тук, защото най-вероятно, защото данните, които изпращаме също пак са малко. Не е задължително на всеки един пакет, който изпращаме, да слагаме пуш флага. Ако всеки един пакет ни е full на max, като дейта, т.е. в... Е, тук е така, в дейтата ни е full на max, то задължително, но тогава няма нужда от пуша, защото ние сме напълни целият пакет. Обаче, ако не е пълен, т.е. има малко данни, искаме тия данни все пак да отидат до клиента, трябва да сложим push flag-а. Така, push flag-а, user space-а има начин да си го дефинира на всички данни, които изпраща през този сокет, може да каже искам да се сложи push flag-а или искам да се сложи urgent flag-а. Т.е. вие това може да го сложите. Нещата, които не можете да сложите в user space-а са fin, sin и ag флагове. То е просто причина, че сина той се случва, когато вие направите open на този сокет. Фина се случва, когато вие изпълните calls върху този сокет. Acknowledgement се случва прозрачно в двете посоки, не има в TCP step. Така, съответно, тук това, което се случва е acknowledgement, първо, че има някаква информация и изпраща 27 пакета. След което тези пакети се тестират по картова хронджове, забелязваме, че това става от 50 сикнес номера, тя на 27, доста автоматично добавяме следващите, продължаваме нататък. Тук пак се разменят няколко пакетчета, виждаме как се кача пак нашия сикнес номер от посока на клиента към сървъра. И накрая затваряме connection. Това след малко ще опуснем едно тези дъбче, просто да го видим как изглежда на терминалчето. Urgent Pointer е когато имате повече данни, както казах, повече данни, които трябва да чакат да се обработят или просто искате някакъв пакет да бъде обработен, пратен на апликейшена преди всичко останало, подигате Urgent Flag-а и казвате коя част, кой пакет точно искате вие да... кой пакет от Windows, който се намирате, защото ще ни върна на Windows-а. Когато имате повече пакети, които може да изпратите, да кажем, измерите Windows Size 100 и реално пакета, в който ви е Ctrl C-то или натискането на Cancel-а на прозорчето е сегмент 100, а вие все още обработвате сегмент 2.20, няма значение. Вие искате да кажете на TCP стека, я отиди направо на сегмент 100, вземи го него, вземи го данните и гиширни, флъщни ги тях преди данните, които се намират в предните пакети от Windows в момента. Windows е нещо, което гледате. И това е много важната част, че вие не гледате целият TCP stream, защото ако беше целият TCP stream, то тогава е тук е така urgent pointer, за да може да сочи в нещо в TCP stream, трябваше да бъде 32-бито число, за да може да сочи в sequence номера на пакета, който точно искате да намерите. Но то не е така. Urgent Pointer ви сочи само към нещо, което ви се намира в Windows, в което се намирате в момента. Тоест нещо, което може да намери в някои от пакетите. Разбирате ли? По-скоро гледате както е фрагментацията на IP, да му кажете в кой фрагмент е това нещо. Същото трябва да е тук, само че в Windows, в кой от пакетите, които са от този Windows, реално не е са данните, които ние искаме веднага да флъщаме към application. Защото вече в следващия window ще имаме на ново, дали той ще започне от едно и съответно е малко безмислено да дигаме urgent pointer, когато може да сложим в следващия window директно първия пакет да ни е това. Ако urgent pointer сочи в невалидна стойност, спира се connect-ите и после който е error пакет, че какво да ти кажа, че това най-вероятно е
не най-вероятно, 100% е implementation specific, е много важно да се знае. Това е доста причина, че имаше точно една такава атака, където друг който да насочиш към нещо, което не съществува в твоята спистин, само че така се случваше, че това генерираше кърна паника. Това е просто причина, че то сочи вече към невалиден адрес даже. Без проверка на входните данни се оказа, че получаваш такива неща. Така. От Windows може да само един ръдър пакет. Какво? От Windows може да имаш само един ръдър пакет. Не, може в Windows, ако искаш всичките да се ръджат. Реално, по спецификация, доколкото знам, няма да има значение. Всички ръджат. Поинтър към. Може да само към едно пакет. Да, този пакет, който е дошъл, т.е. тук как? Ти получаваш един тистихедър, не така? Отсветиваме се от дейта мол. Получаваш този тистихедър, в който... Е, къде е нюти това нещо? А, да, ясно, извинявам се. Имаш този тистихедър, в който имаш urgent flag-а и urgent pointer. Този urgent pointer е към дейта, към другият пакет в Windows. Ако имаш stop, Windows size от 100, това тук сочи примерно 88 пакет. Ти трябва да отидеш на 88 пакет. 88 пакет може да има също urgent flag. Само че 88 пакет може да се още не е дошъл. И ти може да трябва да го изчакаш, за да дойде 88 пакет. Тогава, ако видиш в неговия хедър, какво има, разбираш? То и това не е 88 пакет от sequence 88. Не, това sequence номер може да бъде 1029. 88 е от поредицата на Windows в момента. Така. Възможността и максимума дейта, която можете да прекарате през един канал, се нарича throughput, не, функцията на пропускателната способност на мрежата, не както беше написано по-ян това. И другото нещо е Routed Time. Това е Routed Time. И много важно, както обясних и тук е така, защото колкото по-голям е, толкова по-голям проблем и толкова по-бавно се случва acknowledgement-а на вашите пакети. И когато имате много голям runtime time, то обикновено бихте искали да имате по-голямо window, за да може да изпратите повече пакети и да получите само един acknowledgement, който е бавен. Ще се върнем пак на кауза, където имате 100 милисекунди Runtime Time между двете машини, между Tor и Alpha. И на идеалния случай, когато 50 е в едната посока, 50 е в другата посока. Което никога не е така. Не разберете, в интернет, не от тия 100 милисекунди, примерно може да имате 60 милисекунди в едната посока и 40 милисекунди в другата посока. И това нещо на следващия пакет е обратното. Не, в интернет нещата не са идеални нещо. Съответно, ако приемем идеалния казус, вие имате 50 милисекунди, за да изпращате пакети и ги изпращате, да кажем, 1000 пакета. И после след тия 50 милисекунди, защото вие в тия милисекунди вие сте успели да изпратите 1000 пакети, не проверяваме възможността колко бързо може после да изпращате тия пакети. И абстрактираме се от това. Ако в един момент не успеете да изпратите 1000 пакета, минимумът време, за да може да изпратите следващите 1000 пакета, е 50 милисекунди. Защото те трябва да бъдат acknowledgement. И така, след това имате още 1000 пакета и още едни 50 милисекунди. И така, всеки път, и точно за това, това ви е огромното забавяне, вие, ако не можете да се увеличите Windows size повече, пред някаква причина, за която ще стигнем после да си говорим, няма да имате максималния ви труд, колко дейта може да прекарате в една посока, е времето, за което тия данни може да ги обновите. Така. Сега, имате следния казус. Ако имате бендвит от 100 мегабита, то Receive Windows Size ви трябва да бъде тия 100 мегабита по, да кажем, 100 милисекунди. И Windows Size, бендвита, само че така ще бъде бендвита, който искате да изпратите, ако искате да изпратите 100 килобайта, това 100 000 байта, по 100 милисекунди, ако ви е раутер тайм 100 милисекунди,
Windows Size тук... Windows Size тук... Мога без на математика да беше единствено двоян. Сигурен съм, че имаше нещо предвид, обаче не се... Идеята е, че ако използвате много малък Windows Size, реално вие така един начинът на всяко едно. Колкото по-малък е Windows Size, толкова не пълноценно използвате голяма тръба. Ако имате 100 мегабита с много малък Windows Size, реално вие плащате повече пакетчета. Ако имаме едно към едно Windows Size 1, вие за всяко едно пакетче, което изплащате, трябва да получите 1500 байта на дата. Ethernet frame. Ако можете да изплатите 10 000 Ethernet frame и да получите един, разбирате, че съотношението става вече 10 000 към 1. Съответно, до там 65235, което е максималното съотношение. Проблемът е, че през интернет, обикновено с много голям Windows Size, имате другия проблем, че ретрансмитите почват да се получават повече, защото се губят някакви пакетчета. И тогава, ако вие си изберете Windows Size от, да кажем, 50 000 и изгубите едно пакетче, сега вече трябва да ретрансмитнете отново 50 000 пакета. И това е проблем. И защо тук бендовете се умножават по нашите тайма? Защото трябва да гледате целият канал, т.е. през целият интернет, колко ви е максималният канал между тия две машини, които може да постигнете. И то бендовете дърно, ако ви е 1 мегабит, само между тия две машини има някъде по средата линка, който е 1 мегабит. Това, което ще се случи е, че в момента, в който направите достатъчно пакети, че запълните 1 мегабит в секунда, следващото пакетче над този, над този, който е запълнен 1 мегабит, ще бъде дропнат от рутера, който е с големия линк от едната страна и с 1 мегабитовия линк от другата страна. Той ще дропне следващото пакетче. И тогава, вие като се изпратили много пакети, които не могат да бъдат изпратени, вие след това ще трябва да ги изпратите с по-малко Windows Size, нали ще бек-оффвате по-малко, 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 но в момента, в който намерите правилния Windows Size, да може да изпратите дейта. Нали се обговаряхте ние в началото на хендшейка? Да, обговаряме се. Ама може да не може да ми... Ама двете, ти се обговаряш между два хоста в интернет. По средата на интернета ти няма, не знаеш какво се случва. Тоест, ние ако си изберем Initial Windows Size от 60 000, обаче някъде по интернета има нещо, което не може да получи толкова пакета. Ама те не трябва ли да бъдат събрани изобщо някъде в интернет всички заедно преди хоста, преди крайната? Не, това са TCP работи само между двата хоста. Въпросът ми е тогава защо трябва да се притесняваме, защо интернета трябва да пука какъв е нашия Windows Size? На интернета не му пука какъв е нашия Windows Size. На нашия изпращач му пука какъв ще ни бъде Windows Size. И ако той е много голям и имаме някакъв линк от пътя в интернет, който е по-малък и не може да обработи толкова пакета в секунда, той ще дропи съответно някакви пакети. Като ги дропне, получателя няма да ги получи, съответно докато не получи пакетите няма да ги acknowledge. Съответно от другата страна ще изчакаме някакво време да ни дойде acknowledgement, не е дошъл acknowledgement, изпращача ще ги изплати едно. И така ще ги изплаща и на двой пъти. Ясно? Така. Преди да продължим с congestion control, ще разгледаме едно важно нещо, което се нарича TCP fast throttle. Основният проблем на TCP е това three-way handshake, който е много неприятен, защото имаме, това ни забавя супер много. И трябва да разберете, повечето клиенти в интернет в момента са свикнали сега в рамките на 4-5 секунди да се заради един уебсайт, независимо колко е голям, колко картинк има и така нататък. Ако в рамките на 5 секунди той не се заради, те отидат и хитват рефреш. Ако той е третия път това нещо не се заради, този сайт се затваря и се отидат на следващия. Този сайт няма да бъде посетен. Поради тази причина, time to first byte е един много неприятен метрик, който мен лично в хостинга ме изнервя, е първото байтче, което е дошло до нашия клиент. Това байтче браузъра си го записва и го гледате там в някакъв тава на Developer Tools и ви казвате едно 10 секунди, 5 секунди. Не? И момента, в който видите, че първият байт е дошло на 5 секунди, е бавният сайт. Не? Тия хора никой не са живели на модем и да видят какво става на този, да чакаш подното да е поред пиксел по пиксел да се появят циците. Затова това е много голям проблем и голямата драма е това забавяне. Това забавяне, 2001 година Google решава, че е малко тъпо да се получава и ще направят нещо различно, като каза, окей, ние ще измислим начин, така че ако една машина вече си говорила с този сървър, да нямаме този проблем.
Тоест да не се забърза отварянето, като реално ние докато нямаме, докато не завършим TCP хендшейка, ние не можем да, клиента не може да изпраща данни. И тук, извинявам се, просто не съм апдейтвал тази презентация, трябва. И тук е така, си отворих, къде беше? Точно е тази картинка ми трябваше. TCP Fast Open, това, което прави е, че имате стандартния connection, отваряте един connection, syn, ACK и в acknowledgement-а реално клиента може да поиска вече данни. Но в syn-а и в syn-ACK-а тук данни няма. Разберете? Съответно, на нас не трябва, ако това не е 100 милисекунди раунд тайма, на нас не трябва 100 милисекунди, за да може клиента да изпрати реквеста. Това е реквест. След което сървърът на тя го обработи и реално имаме още 100 милисекунди, 200 милисекунди стават, за да получим първите данни при перфектно условие 57-57 милисекунди в двете посоки и 0 обработка на 0 време за обработка на тези реквести. Ако бъде втори реквест, нов connection, реално ние пак трябва да направим синак и да изгладим това нещо, още 200 милисекунди, като приемете, че това е индекс HTML, а това тук е първият CSS за вашата страница. Ето ви 400 милисекунди преди изобщо да можете да стагнете тази страница. 0,4 секунди и това е само в мрежата. Без обработка на данни, някакви PHP-та, Node.js и глупости. Това е без тях. Това е само в мрежата за бавя. Ако използваме Fast Open, това, което се получава е, че при първия connection, в Synac пакета, виждате, че тук нямаме данни, а тук данните са ни едно куки, едно специално куки. Това е генериран хеш, базиран на source IP, source port, destination IP, destination port и sequence номерата за този connection. Не, без sequence номерата на този connection. Само за този tuple, един хеш, който ще го изпращаме, след което си минаваме с стандартния request. Обаче следващия път изплащаме клиента, се записва това куки и го изплаща на сървъра. Сървъра го вижда, и това куки ще го пази някакво време. И като го види това куки, реално това, което се случва е, че ние можем още с син пакета да изплащаме данни, защото вярваме на този клиент, че преди това сме си говорили някакви неща с него. И още в първите 100 милисекунди, тук сме намалили с 100 милисекунди, ние с един раунд трип тайм сме намалили времето, за да върнем някаква информация на клиента. Което е много хубаво, и трябва да кажа, че за да не в интернет от 2001, някъде, може би последните 4-5 години започва да се вижда да се използва TCP Fast Open. При това, ние преди се опуснахме на нашата сървър, но ние не виждахме клиенти, които да изпращат, кукита. Пускахте известно време TCP Dump, да видя какво се случва, кукита няма в TCP пакетите. Нищо не се вижда. Което е изключително странна ситуация, но е валиден казус. Така. Нещо не е ясно с Fast Open. И точно adaption rate на Fast Open е причината, примерно сега последната версия на HTTP и HTTP3, да не е имплементирана нова имплементация на протокол, който е в кърнела, ами да бъде в user space с UDP. Точно за това Google видяха това, това е творение на Google. HTTP2, HTTP3 също са творения на Google реално. Има и някакви други хора, но в общи линии основно тях. И съответно, по тази причина, като се види adaption rate на една технология, се решава как да се подходи с следващата по технология. Зависи, имплементационен детайл, не знам, е моят отговор, но трябва да се разтърся специално. Ако ви интересува, пишете ми едно мейлче с този въпрос, аз ще ви кажа колко е в Linux кърнела, в BSD кърнела, аз за Windows изобщо не искам да говоря, защото няма да ми проверявам изобщо. Така. Congestion control. Само да видя как сме времето. Прекрасно, мисля, че ще свърши от TCP днес. Имаме един проблем, който е, че 86-та година реално интернета беше е бил почти пред колапс. Разбирате, те не са били кой знае колко много машини, няколко
май 1000, нещо такова, малко са били. И колапсът идва от това, че всеки един си избира голям Windows Size първоначално да изплаща, защото всички са на бавни линкове. Бавни линкове, разбирате, бързите линкове са били 9600 бита. Бита. Не мега бита, а бита. И съответно, за да могат да изплащат повече данни, това е един TCP connection с голям Windows Size и си шипват данните. Само че тези всичките данни стигат до някакъв рутер, който от другата страна също има бавен линк. Или може би още по-бавен линк, например 1200 бита. Което не може да изпратим в тези 1200 бита много данни. А дори да бъде същата големина, ако рутера има примерно 4 порта, 3 от които изпращат към един порт данните, то е 3 към 1 овър къмит на този един. И сега на някой ще му допим някой пакет. Сега, скоростта там почва да се увеличава, нали? И това става все по-голям проблем за рутерите, където имат някой по-малък линк. Или някой овър къмитнат линк, или такъв, който не е едно към едно, да е рутера да е само два линка, примерно, или с по два линка, или по 4 и така нататък, за всяко едно нещо. И каосът е, че някакви места в интернет се задръстват с много трафик и постоянно дълбят пакети и връщат много обратно грешки. Което кара хората, които са създали тези протоколи, тук специално споменаваме Джейкобсън, да измислят congestion avoidance алгоритми и да ги заложат вътре в TCP стека. Не в TCP хедера, а в TCP стека, т.е. как работи самия TCP, самото TCP. Така, съответно, едно нещо, което трябва да гледаме е congestion window size. И това тук не е receive window size, т.е. window, който дефинираме вътре в хедера, а това тук ни е window от пакети, които ние сме изпратили без да има drop. Без да сме получили това, без да се наложим да ретрансмитнем даден пакет. Това е, аз лично наричам стабилен Windows Size, по проста причина, че това е Windows Size, който ви гарантира, че няма да имате проблеми за това TCP connection. Така, следващото нещо е, вместо да тръгваме с голямо Windows Size 65000, тръгваме с имаме имплементация на нещо, което се нарича slow start. Ще тръгнем с някакво малко число, примерно ще тръгнем с число 100 или 1000. И ще почнем бавничко да увеличаваме тоя Windows Size, т.е. изплащаме 100 пакета, получаваме acknowledgement на тези 100 пакета, всичко е 6. След това изплащаме 200 пакета, получаваме на тези 200 пакета един acknowledgement, всичко е 6. Изплащаме 400 пакета и правим ретрансмит. Аха, значи тук има проблем. Намаляме на 300 пакета и 300, на 300 пакета получаваме един acknowledgement, всичко е 6. Тая ситуация, това, което ни е congestion window size, е тия 300 пакета, които сме разбрали. Така, след това имаме друга технология, exponential bake-off, което е, вместо да намаляме с, не ако сме увеличавали с 100 и да намаляме с 100, малко няма да се получи. То е просто причина, че ние сме единствените, които изплащат пакети през своя рутер най-вероятно. Съответно, идеята е всички на този рутер да се позабавят малко повече. И когато ние сме изплащали с 100 пакета увеличение, примерно сега намаляме с двойно повече. След това намаляме с 4 пъти повече. И така експоненциално намаляме бройката на пакетите до момента, в който стигнем congestion window, който не се намаля. Разбирате? След това имате fast retransmit и recovery. За тези би трябвало да имаме... не, имаме картинки за тия, правил съм ги. Добре, секунда. Просто знам, че съм ги свалял, даже сигурно е тук, е така ги имаме. Секунда. Пикс. Не си пи. Защо не ми дава да... Паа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 a
Умри. Умри. Така. Това ще дам тъна машината. Не знам как. Yes. Така. Така. Имаме картинката. Нещо няма в слайдовете. Започваме да увеличаваме с началото window size-а, като в един момент от времето ние изплащаме малко повече пакетчета, при което няколко пъти сме имали duplicated acknowledgement за пакети, които ние сме изпратили, което означава, че в някакъв момент от времето ние сме изпратили няколко пъти данни, за които не сме си получили acknowledgement. Разбирате? Няколко пъти ние сме си изпратили ние същи данни, за които не сме получили acknowledgement. При което е тук е така в този state, в този момент от времето, ние получаваме 2-3, в случая специално на Fast Transmit, ние сме получили 3 duplicated acknowledgement за едни и същи данни, защото ние сме ги изпратили тези данни, то тогава веднага падаме надолу, за да направим бързо това recovery, което тук сме получили един тайм-аут вече, не сме успели да получим изобщо acknowledgement и започваме надолу от нулата. Което какво означава? Това какво гледате, не изглежда много впечатляващо. До момента, в който вие не успеете да изпратите пакети, пакети като атакуващ на някой, който има connection в момента. Ако успеете да намерите sequence номерата, това, което е sequence acknowledgement номерата, и вие му изпратите duplicate acknowledgement на нещо, което той вече е получил acknowledgement, то тогава вие не му чупите по никакъв начин TCP сесията, но карате на TCP стека на congestion avoidance алгоритъма, че някъде по пътя той се е ретрансмитнал и TCP стека може, той няма нужда да пази колко пъти е ретрансмитнал, когато не е ретрансмитва. Тоест, когато не е ретрансмитваме, няма нужда да пазим колко пъти сме ретрансмитвали. Когато ретрансмитваме, това increase каунтъра, за да може да дропнем TCP сесията. Но когато не го не ретрансмитваме, няма каунтър. И в avoidance алгоритъма има друг каунтър и този каунтър не е базиран на сесията, а е базиран на бройка пакети. Ако вие му изпратите 3 пакета, то реално как нещо тръгне надолу да сваля бройката на Windows Size си, да го намали. Ако успеете да направите това нещо, вие ще му забавите connection, то е доста причина, че всеки път ще го изпращате. Ще го изпращате до момента, в който намалите на абсолютния минимум. Едно пакет ще директно е друго, едно пакет ще е друго. И той ще тръгва всеки път със своя старото нова. И вие всеки път просто трябва да изпращате по 3 пакетчета. Което е много кофти, просто причина, че това конкретно е TCP dump, не гледате на сесията. Вижте много пакетчета и следваш вижте няколко до пакети, и след това пак вижте много пакетчета. И вижте до пакети. Сега това нещо да работи, означава, че този, който изпраща тия фейк пакети, трябва задължително да подслушва линията, защото да ги гесниш толкова пъти, това вече не е гес, нали? Така. Това не е единствения алгоритъм. Това тук е по-скоро имплементация на Venom и Venom алгоритмите за congestion avoidance. В момента в Linux kernel мисля, че има към 12-13 congestion avoidance алгоритъм. И за да разберете какво говорим, ето е тук е така, има едно бързо сравнение на няколко congestion avoidance алгоритъм, да приемем, че това е на 100 мегабита на директна свързаност на нет за интернет. Ето ми време и време тук е така. 100 мегабайтов файл за на някаква мрежа.
ни минават за 62-64 секунди. Това е само с стандартите, като Venom е дефолтния на повечето имплементации, които имате в интернет, congestion avoidance алгоритъм. Ако сменим congestion avoidance алгоритъм, също тия 100 мегабайта ги сваляме за 23 секунди. Три пъти почти по-бързо ги сваляме. И сега това е само разлика в congestion avoidance алгоритъм. Това е до 2016 година, тогава BBL нямаше имплементация в Linux kernel. В момента пак на Google имплементация на congestion avoidance алгоритъм. Точно той за по-големи файлчета, за по-малки файлчета имате много добър резултат. Така че congestion avoidance алгоритъм може да забави един connection, а може да забави всички connection към дадена дестинация. Защото в някои от congestion avoidance алгоритмите дестинацията, разбирате, destination IP, destination port е нещо, което е важно за congestion avoidance. С идеята congestion avoidance алгоритъм основната задача е да намали натварването на тази точка в интернет, където имате недостатъчен бендвид на outgoing интерфейса, на където ви отиват пакети. Разбирате? Добре, т.е. ние някои тези алгоритми едва ли не е... имаме проблем на някакъв код и все едно защо да влияе на другите код, това е десна места на... Защо да влияе на другите връзки, които вече сме създали? Идеята тук е, представи си го по-скоро като един свич за по-лесно. Представи си го като свич. Този свич има един uplink под, който му е 1 гигабит. Много хора в момента изплащат към машините, които се намират на този 1 гигабит. Обаче този свич е 1.48 потов гигабит под свич. На този 1 гигабит имаш 1.48 overcommit. Когато всички решимите изплащаме дори по 100 мегабита от всеки един от 47-те останали портове, пак това прави повече от единия гигабит, който можеш да изпратиш. И идеята е на всички тия 47 порта, те не си говорят заедно да се разбират кой колко ще изпраща, а всички бекофуват назад, казват, окей, ще дам път на другия. И започват по-малко. До момента, в който всичките заедно не напълнят този 1 гигабит, и те знаят вече това нещо. Това е slow start. Не всички congestion avoidance алгоритми започват с slow start. Имайте го предвид. Но когато започвате с slow start, точно това се получава. И сега зависи кой какъв congestion avoidance алгоритми решил да използвам. Сега, дефолтните на кърнените са Venom congestion avoidance алгоритмите, повечето дистрибуции Linux, Windows и BSD. Реално в Linux и в BSD имате, както казах, много, това са само някои не всички congestion avoidance алгоритми, които може да използвате. Някои от тези алгоритми използват само IP destination, някои използват destination IP destination port, за да могат да кажат към там няма да изпращам нещо. Тези, които използват destination IP само, това означава, че други connection-и от това IP, не към това IP, по-скоро не от това, а към това IP, афектират директно всички останали connection-и на тази машина, само тази машина, колко бързо може да се изпраща към съответната destination IP. Цялата идея на това нещо е ти да можеш да кажеш в интернет, не към това IP, това да е пращан по-бавно. Така. Това стана ли ясно? Така. Explicit Congestion Notification, ECN флага. Проблема на това нещо е, че се оказва, примерно, че в интернет това може да бъде филтриран пакет. Много интересно нещо. Обикновено congestion avoidance алгоритмите гледат колко пакета сте загубени, което не винаги се работи. Тоест, ако на нас загубването ни е базирано на acknowledgement, които сме получили, ако можем по някакъв начин да спираме acknowledgement-ите, т.е. ние сме по средата на the middle, ние можем само с много коректно дропване на пакети да намалим тук пъта на този connection. Просто като базикаме congestion avoidance алгоритъм, който бъде на колко пакета ни е получил acknowledgement. Ясно? Максимум сегмент сайза, това ми е реално
на един сегмент от Windows и колко ще ви бъде големината, което ви е мъдрото на вашия пакет, т.е. Maximum Transmission Unit. Може да го видите като Maximum Segment Size, да ви е икона на мъдрото на пакета без Ethernet header, без IP header и без... не само без Ethernet и IP header. Т.е. 1500 без Ethernet, без... без Ethernet, без IP. Windows Scaling, само да видя имаме или не нямаме, прекрасно. Приключвам значи с това. Така. Windows Scaling е функционалност от ISP стека да променя големината на Windows. Точно разбрахте, че Congestion Avoidance алгоритмите си играят с това Windows, да могат да преценят колко ще бъде най-ефективният Windows, с който да изплащате пакети по мрежата. TCP има допълнителна възможност във всеки един от пакетите да слага timestamp, кога е бил изпратен. Интересното нещо е, че имате допълнителни неща в... Да, причина е тук е така, имате в хедъра, имате и тези опции, тук е така. Имате timestamp, имате MD5 подпис на пакета. Под MD5 подпис на пакета разбирайте, че header, за този header имаме заедно с дейтата, имаме подпис от MD5 сума. MD5 сумата напомня колко байта е. Той е към 30 и няколко чарактера, съответно 30 и няколко байта имате MD5 сума. Имате MD5 сумата, то подпис се използва в BGP. Т.е. за да имате authentication с BGP, трябва задължително да имате поддръжка в кърнела на операционната система, MD5 суми на TCP пакети, те се поддържат. Negative acknowledgement и selective acknowledgement са тези NAC и AC. Сега, negative acknowledgement ще ви объркам в момента да не си спомням директно дефиницията. Selective acknowledgement е когато вие изплащате acknowledgement на... Ако не сте получили всички пакети от Windows, обаче искате да acknowledgement каквото има към момента, вие имате възможност да си пистека, може да генера acknowledgement на определените пакети, които са пристигнали до нея. И по този начин да помогне на отсрещната страна да не изпраща целия Windows пакети, а да изпрати само това, на което в момента е от другата страна също. Ако имаме Windows 100 пакета и ние сме получили до 40 пакети, после сме получили, да кажем, 78 нататък, обаче между 40 и 78 нищо не сме получили, това, което може да направим е да acknowledge 40, въпреки че Windows size ни е 100 и с Selective Acknowledgement и от другата страна, като види, че това е Selective Acknowledgement пакет, ние да знаем, че до 40 пакет са пристигнали и да си преместим старта на Windows от 40 пакет нататък и да изпратим нови 100 пакета, но първи да ни е 41 от стария Windows. Не, това е готовото, за да може не, да слайднем Windows малко по-нататък без да изпращаме първите 40 пакета отново. Което е много приятно и изискването тук е ресивъра да може да прави това Selective Acknowledgement, т.е. сървъра трябва да го поддържа това нещо. Така, някакви други въпроси за TCP? Бе, следващия път имаме още малко TCP и вече ще започвам да си говорим за Firewall. Другата седмица нямаме